Значи първият проект, че го добихме, беше въклушна акция Уедразиус Плюс, въклушна акция К122. Това е мобилност на ученици, където партнери ни са Кипър и Испания, където ученици от машинската струка и от текстената струка ке отдат на изведуване на настава и практична настава от дадените земи партнери. В склоп на този проект исто така имаме и мобилност на наставници в Германия, където ке отдат да ги видят и да стекнат изкуство в изведуването на наставата в дуалното образование в Германия. Това ке биде мобилност на наставници. Това беше първият проект. Мега това пред два дена, затова морам да се похвалам, много сме горди и стрекни. Ще добивме друг проект от клучната акция К202. Той е от размер на мали партнерства, къде що координатор на партнерите, а партнери са Турция, Гърция и Испания, сме координатори ние. Нашето училище е координатор на самия проект, на целият този проект. Со държавите партнери. Стана сбор самият наслов на проектовете е Одържливо изкористуване на земята, каже, че учениците имат прилика да се включат в одържливото развой, да научат вещини от одържливото развой на земята, на атмосферата, на околината, в самите земни партнери. А ещо така партнерът ке дойдат към нас, да ние им покажем от ови области, колко сме ние спремни в тия области. Годината 2023 година от Европската уния е прогласена година на вещини, къде ще вещините къде трябва да дойдат в пръв план. Ние как училище, мислям дека веки го фактахме чекорот со овие планови на Европската уния, на Европа и сметам дека ги подобруваме вещините и ги зацврстуваме. Имаме съзнание, да, со самото апликциране на проектот мора да се каже која земја шок ја има во предвид за покажување. Ние веке го имаме енергетската ефикасност во училището воведено едни сме од ветераните, уште пред 8, пред 9 години го введовме. Мислам дека веќе имаме генерација обучени со тоа енергетска ефикасност и сметаме дека имаме што да покажеме нашите знаење и вештини на партнерите со кои што работуваме на самиот проект.